Здравейте, протоиерей Янев. Намираме се в Елешнишкия манастир в село Елешница, близо до София. Ще ни разкажете ли малко повече за историята на манастира и за вашата работа тук като игумен? Здравейте и на вас и на вашите зрители. Христос се роди, както се поздравяват в някои страни на този ден. Наистина се роди, както на Възкресение отговаряме. Елешкия манастир Успение на Света Богородица е един от древните български манастири. Едно място, където всички българи са намирали не само утеха и подкрепа, са намирали живот от древност. И както всичките манастири и църкви по времето на Турско е разрушаван отново от хората, изграждан, съживяван, за да може да тук да намират общение с Бога и да намират живот. И в така по-новата история на манастира по времето на комунизма, също както повечето църкви и манастири, взета направена база почивна на БТК, затворена за вярващите и така дълги години. За жалост това е продължило и след демокрацията. Тук е интересно, от 1992 година още българския патриарх Максим прави постъпки, за да може този манастир отново да се превърне в манастир, отново тук да се извършва богослужение. И за жалост до тази година, до 2017 година, това още не беше решено, все трудности неразлични, а за жалост апетити различни за това място, макар че в момента не е в най-добрия вид, такъв като сме свикнали на хотелите, които сега ходим 4-5 звезди, но въпреки това имаше големи апетити. И тази година, слава Богу, така с помощта на Божията майка Бог устрои, че този манастир отново да се превърне в манастир. Разбира се, за това и отново няма защо да си кривим души, трябва да изразим своята благодарност на областния управител на София, господин Илян Тодоров, който още стъпвам си в длъжност прие тази мисия и в скоро време показва, че може този манастир отново да си бъде там, където си е в лоното на църквата. Как се чувствате вие като игумен на точно този манастир и ще ни разкажете ли всъщност как се случва при вас обръщането към Бог? Ами, чувствам се изключително отговорно, тъй като усещате, намираме се в древен манастир, само като си представиме всичките хора, които тук са идвали камъче по камъче, са го градили, като си представиме хилядите богослужения, които тук са се извършили, ревността, желанието на хората от една страна и от друга страна, представям си какво е било, когато пък си ги изгонвали и са затваряли манастира, скръпта, мъката, сълзите и мечтата на силност хиляди хора, които са искали отново това място, да си бъде Божие място, да си бъде манастир, тъй че се чувствам изключително отговорно. Така влагам от себе си всичката си сила и енергия и така желание и се надявам на Божията помощ отново не просто върнато, така възстановихме богослужението в манастира, стараем се по-малко да го възстановяваме и се надявам наистина да се превърне пак в това място райско Божие, нали, каквото е бил самия манастир. Споменахте богослужението, какво е характерно за богослужението на Бъдни вечери на Рождество Христово? Значи характерно е да приготвим 7 манчи, нали, така бих продължил да се шегувам в тая посока, но виж, има нещо много, това нещо се случва всяка година на Рождество и за нас хората някой път остава, нали, неразбрано, велико събитие става и не случайно и не само църковно, но дори коледарската традиция, която имаме, коледарите, които обикалят, точно обикалят да разгласят по домовете на всички, че Бог се ражда, Бог идва и Той идва за нас, за да може нас така да спаси. Характерното е точно това, очакването, знаете, че сега в момента свърши и поста, който беше преди Рождество, едно време, в което всички ние християните се подготвяме чрез пост, чрез смирение, чрез вглеждане в себе си, да посрещнеме това велико събитие, да посрещнеме Бога. И точно вечерта на Бъдни вечере, този кулминационен момент на очакването, на идването на нашия Спасител, момент в който и домашно така устроено се събираме всички около
на трапезата, където да се помолим заедно. Останала е тази традиция на този ден да преканяваме дома си, макар че всеки български дом някога е имал домашен иконостас, място, където са събирали за молитва, място, където непрестанно са прекадявали, даже ако видим по дивото ни във въздух, точно така започва, нали, дали са прочели по вечерката. Но останало само на този ден сега. И място, където с трепет очакваме рождението. Ние тук на местно ниво така възстановихме от няколко години една традиция, която може би е имала и по нашите ширини. На бъдни вечер, така след като всички са си вкъщи и заедно събрали са се, семейно, се събираме в храма вечерта от 9:30 и започваме служба, бдение по същия начин, по както правим на Възкресение. И така в 12 часа се поздравяваме с Рождеството и започва Рождественската литургия през нощта. Вика много радостно, че много хора събират, макар че навън е студено, много хора идват заедно в първите минути на новия ден на рождението на 25-ти да посрещнем този велик празник. Какво е символичното значение на съпреживяването на Рождество Христово? Вие споменахте за постенето, нали, преди това. Да, да. Съпреживяването е, ако можем да се пренесеме, нали, от една страна в този момент и да осъзнаем това, което се случва, и от друга страна, разбира се, на празника, ние всичките се надяваме днес да може да отворим нашите врати, нашите порти, на нашия дом, на сърдечните ни ясли, за да може Бог да изпълни, да се роди в самите нас и да ни изпълни с благодат и живот. Какво носи Рождество във всеки дом, в домовете на българите? Ми носи това, което няма да намерим в моловете. Това, което със сигурност няма да намерим по магазините, по пазарите. Сега стана модерно, нали, наскоро, така преди месец беше и черния петък. Нали, биеме се, ходим за малко отстъпка, за малко намаление. Случва се велико чудо и ако това можем да осъзнаем на Рождество, ще бъде едно голямо чудо пък за самите нас, защото ние разглеждаме празника като една приказка, нещо, което се е случило, но тази приказка не е писана, нали, от някой човек, а тя е исторически факт, който е станал. И толкова много Бог обича всеки един, независимо колко е праведен и колко е грешен, да се смирява, снизява се, понизява се, макар че всичко сътворил, да приеме нашата път, за да може да ни избави от смъртта. Това, което всъщност търсим, и да ни даде наистина щастлив и блажен живот. Всеки ден го търсим и не го намираме, ама той не е материален и точно това може да даде Бог във всеки един дом. Може да даде както щастие, както радост, както успехи, както всичко, което е необходимо на човек да съществува и така и най-важното, за което той се стреми, да ни даде вечността. Не просто да сме временни за няколко години, а да бъдем вечни. Искам да ви попитам, има ли някаква причина, виждате ли ви някаква причина в това Рождество Христово да се превръща в празник, където децата, например, чакат дядо Коледа и всичко се превръща просто в сядане на трапезата, за да има ядене и пиене и подаръци? Ами, и със сигурност има причина. В едно от евангелията, които се четат в подготовката на поста за този празник, се разказва за един младеж, който отишъл при Господ и му казва какво направя, за да имам вечен живот, и Господ му казва, изпълнявай, нали, Божите заповеди. Той казва, всичко съм направил, нали, каквото пише в Божите заповеди, съм направил още от малък. И той казва, добре, тогава иди и продай си имота, раздай го на сиромасти и тръгвай след мен, нали, да живее вечно. И това толкова много така го наскърбило, натъжило човека, имал възможности, че си тръгнал, нали, от Бог. И това е голямата болест, всъщност, може би, в днешно време. Материалното, което всички, нали, така ни съблазнява, всеки, ставайки сутринта, започва да мисли, нали, сега какво да направи, за да може да изкараме повече средства, да отиваме на по-хубата почивка, да имаме по-хубата кола вкъщи, да обзаведно направено, така нагласено, да ядеме по-хубави така ястия. И всъщност сърцето ни изцяло започва да мисли за материалното. И някак си
променяме смисъла на празника, но празника няма да се промени. Нали, Бог ще се ражда и се ражда и се ражда и така до свършека на света. Въпросът е дали ние ще открием и дали ние ще отворим нашите сърдечни врати, за да може и при нас да се роди на нас, да даде благодат. Тоест, мисля, че това вглеждане в материалното, което в днешно време има, всъщност е една от пречките да приемем празника по този начин. Иначе, така, за дядо Коледа, нали, всички знаем, че всъщност той не е измислен герой, а си истински. Само, че е с малко променен така образ. Всички знаят по времето сега на поста, пак мина празника на Свети Николай. Всъщност това е така истинския дядо Коледа и не е случайно, понеже Свети Николай така е бил изключително грижлив за своето паство. Има различни чудеса, които е вършил. Има чудото, което един родител искал да продаде дъщерите си и да ги направи проститутки на нещо време, ще кажем, за да може да оцелеят. Но Свети Николай е ходил всяка вечер и е фърлял по една трубичка с пари през прозореца, за да може да човек да не направи този грях и да живее добре. И всъщност оттам е взет този образ на дядо Коледа. Дядо Коледа наистина съществува, ама не под името дядо Коледа. Свети Николай Милекийски чудотворец и до днес прави така безбройни чудеса. Но истинският дядо Коледа всъщност се роди днес, нали, и всички може да посрещнем и да носи невременен подарък. Надявам се, нали, така, излучвайки така и това интервю, празнувайки на днес християните, всъщност и всички вярващи, празнувайки този празник, ако може мъничко, нали, така, се откъснем от земното, би било супер, защото да открием много нещо много ценно, което той до нас, ама, нали, така не го виждаме. Има ли нещо друго, освен казахте материалното, което пречи това хората да приемат Бог като тях, като техен приятел, като техен съветник? Да. Бог така изисква се за християнина, нали, се изисква нещо много елементарно, но също не се оказва препъни камък за много хора, защото Бог никога няма да ни остави и винаги ще е с нас, и винаги ще ни помогне, и винаги така ще избави човека. Но когато човек дойде при Бога, всъщност се изисква една работа с самия себе си. Т.е. ние започваме една борба с нас. Нали, трябва да се борим в този случай с това, което може да ни донесе смъртта, нали, греха. И освен материалното, може би това е трудното, защото вече зависи от нас. Това е наша отговорност. И така идваме и ние като това младеж, поглеждаме, виждаме, някакси се оплашваме от това, което е вътре в нас и не намираме сили пък да продължим, макар че Бог няма да ни остави. Нали. Той има примери за изключителни грешници, както разбойници, проститутки, всякакви бандити, които също стали големи светци след това. И така и в днешно време. Бог безкрайно обича всеки един. И всеки един така може да го намери и към всеки един протяга ръка до свършека на света. Но въпрос е какво ние ще направим от тук на сетне. Може би това е нещо, което също спира хората, освен изцяло материалното. Това, че в крайна сметка трябва да се гледаме в себе си. Трябва да вземе огледалото, нали? Това се иска в църквата. Не. Един така отец казаше, особено сега за поста, казва, ние трябва бинокъл, нали, да гледаме другия човек, трябва ни огледало, нали, да гледаме самите себе си. И това, тази борба, всъщност, е най-голямата борба. По-лесно да се пребори с мечка, отколкото децивика да се пребори с самия себе си. Пропуснахме да споменем за трапезата на бъдни вечери на Рождество. Ще ни кажете ли кои са най-важните ястия и по какъв начин трябва да бъде подредена нашата трапеза и какви са традициите, които всеки дом трябва да спазва на Рождество? Ами, като имаме предвид, че това е така завършика на поста и че сме поканени всички от Господ на Неговата трапеза да отидем и да се причастим, да участваме в Евхаристията, да участваме в това таинство на църквата, което всъщност е извън времето и мястото и което наистина обновява човека. Ако сме канени някъде на голяма, на богата трапеза, дали преди това така ще се наситиме доволно,
Та мисля, че това е също част от, може би, в, виж, има трудни времена са били по времето на комунизма. Има най-различни случаи, в които хората са използвали неща, за да могат да остане, да не се загуби вярата. И може би това с празнуването, с трапезата, с ястията е било част от това нещо. Но имайки предвид, че се готвиме за причастието и да посрещнем Бог и да ни насити Той с това, което не можем земно да се наситим, може би скромната трапеза е правилната трапеза за Рождество. По същия начин, както и Йосиф и Света Богородица, вечерта в пещерата едва ли са имали някакви така богати ястия. И зато и чисто църковно няма такива правила определени за брой ястия, за видове ястия, нали, и това само би помогнало и помага, нали, да се съсредоточиме във временето и да пропуснем това, което се ражда всъщност. Да ви попитам малко по-общо за ролята на Българската православна църква върху съдбата на българския народ. Има ли в днешно време, всъщност, приема ли се мнението на Българската православна църква от, например, власти имащите? Има ли тя глас всъщност за случващото се с българския народ? Ами, Българската православна църква така е имала, има и със сигурност така има, ще има своята решаваща роля, защото така тя е част от Вселенската църква. Тя е главата на това цяло църковно тяло, на което е сам Господ. И независимо от временото, Бог е този, който си води църквата и тя представлява един кораб, който през всички бурни векове и времена винаги е превеждал всеки, който иска да се качи на този кораб, го е превеждал през тия бури, за да го доведе до тихо пристанище на Царство Божие. Това върши и днес Българската православна църква. Основната нейна мисия е това да спасява души и тя го прави, нали, всеки един ден на богослужение с хората, които идват. Така на много места вече имаше, хората биха казали, нали, някакво така оправдание пак, но наистина борбата срещу църквата е била много голяма, точно знаеки се, че тя е тази институция, която може да от една страна прави хората свободни и от друга страна да им даде живот. Вие виждате още по времето на Турско, тая приказка вържи попа да е мирен селото. Нали, то е било точно по това, защото когато махнат отеца, оттам насетне, нали, като махнат пастира, оттам насетне овците са много лесни за хващане от вълка. Тъй и в след демокрацията, особено църквата, имаше изключително много трудности, изключително много проблеми. От една страна да се отърси от времето на комунизма, от друга страна разкола, който беше, който целенасочено е създаден точно за тази борба. Така и на места до ден днешен, но аз мисля, не само мисля, ами поне при нас така го виждаме и на много места вече. Първо, че има много инициативи Българската православна църква. Второ, много млади хора вече посещават храмовете, манастирите, не само за да запалят свещица, ами за да могат да бъдат истински членове на църквата, да участват в таинствата. Те се ръководят от тук насетне в живота си за вярата ни. В много училища, в детски градини, много неделни училища се създадоха. Нали, това е работа, която църквата не афишира и няма нужда да афишира. Тя просто си я върши. Нали. Не вика постоянно телевизията да каже днес направихме това, днес направихме това. Така че мисля, че все повече и повече взема църквата мястото, което наистина, нали, се полага като духовен водач на българския народ. От една страна. От друга страна, въпреки, нали, така, политическите пристрастия, които има, нали, политическите борби, които има, абсолютно пак с така чисто сърце, с ръка на сърцето, може да кажем, че в днешно време пък наистина и нашите управляващи в момента милеят
не за църквата, като и просто като институция, а наистина са вярващи хора, които милеят за хората, за народа. По никакъв начин не искам някой да възприеме, нали, че съм пристрастен, че съм член на ГЕРБ, на Атака, нали, на патриотите и така, но това, което се случва, то е абсолютно видимо и то се случва и някога. Истинските българските държавници, управници в вековете и в годините не случайно са построявали, вижте, около столиците ни, какво става, нали, Софийската Мала Света гора, около Търново е същото нещо. Не са построявали просто тия храмове, е така да бъдат паметници, а са знали тия хора, че освен това, освен земното, има нещо, което много повече може да направиш за хората от една страна. От друга страна, пък, че без Бога няма управия. Виждаме какво е по целия свят. Сега в момента ври. Нали? И всеки се плаши, и всеки се страхува. Дали ще стане земетресение, дали ще стане цунами, дали някой ще се гръмне с някоя бомба в метрото. И не помагат, не помага добре уредените държави, доброто управление, не помагат технологиите, нали, не помагат добре въоръжените армии. Нищо не помага. Просто случва се и хората измират. А пък всъщност, когато Бог е с нас, нищо не може да е против нас. Така че аз и лично изключително приветствам нашите управляващи в момента за това, че са приели при сърце това, че наистина вярата може да донесе щастие на нашия народ. И това е пътя, по който всички ние може да наистина първо да потърсиме Божието и Бог всичко останало ще ни предаде, да живеем по-добре и материално като страна. По отношение на това, което казвате, смятате ли, че е време да се въведе час по вероучение в българските училища? Ами, надявам се, това е абсолютно политическо решение, което се надявам да наистина да се възприеме. Две са нещата, които така в България нямаме. Едното е вероучението и другото е войсковите свещеници, тези, които са били в армията. И е много чудно и интересно, защото ние сме се оказали примерно единствената натовска армия, която нямаме, военни свещеници. Всички останали, нали, армии имат, включително американската, имат такива. Ние при нас това дълго дискутиран въпрос, църквата настоява от много време и настоява не за да направи децата ни монаси и монахини, нали, или свещеници, а просто ние виждаме какво се случва. Агресия след агресия, нали, обезличават се хората. В българското училище се учат прекрасни дисциплини, които са изключително полезни за човека, но всъщност, в крайна сметка, децата се превръщат в едни флашки с памет. Просто набиваме им памет, и тя по някакъв начин ще им е полезна живота, но всъщност забравяме, че те са хора. И всъщност никой не ги прави човеци, никой не ги прави хора. И това всъщност се стреми Българската православна църква и настоява непрестанно. Тия деца, нашите деца и чрез децата и родителите на ни всички, да научат, че има един, който никой няма да ги предаде. Нали? И той ще им е безкрайно верен и ще им е истински приятел през целия живот. Да се научат на това, че има ценности, които са по-важни от временните ценности. Да се научат на прошка, да се научат на приятелство. Изобщо вярата никога няма да научи на нещо лошо или на екстремизъм някакъв. И затова се надяваме наистина да се въведе на различни съображения. Имат някои казват, ама сега не може, нали? Ето сега живеем в Европейския съюз. Един час, па трябва изборно, трябва да час за православие, па час римокатолицизъм, па евангелистите ще искат, протестанти, оттам някои няма да искат нищо етика, други мюсюлмани и така. Но мисля, че ние живеем в България и всъщност ако отидем в Турция, едва ли ще ни разрешат да се преподава православие. Задължително е обучението, нали, вероучението там. Тъй, че може да се огледам и в съседни на нас страни, които па също са членове на Европейския съюз, които са приели това, че в крайна сметка тази църква, тази вяра е вярата, която този народ го има и днес, нали, заради вярата ни. Включително и по бойните полета на България, където освен мъжеството, нали, напред е вървял знамето, с нас е Бог, нали, и вярата и помощта на нашите светци. Приемайки това нещо, наистина е политическо решение, което да вземе. Църквата работи в тази посока вече
От година и половина, може би, към така всяка църква се създаде неделно училище. И има доста деца, доста курсове се създадоха, школи идват тук, примерно в съседната община Горна Малина. Така направихме преди няколко години, започнахме, примерно има 230 деца в детската градина се преподава, в училището се преподава. Но е оставено на решението и съгласието на директора, нали, на училището или пък на градината. А пък мисля, че и дано, нали, с новата година и това да се случи, само ще е полезно за всички. Да ви попитам един много важен въпрос. Какво е мнението ви за това, че хората по-рядко се обръщат към благодеянието? И виждаме и днес по улиците, например, на София, голям град, е пълно с хора, които са бездомни. Каква е ролята всъщност на християните? Как те трябва да се обръщат към хората, които имат нужда, към помощ? И какво трябва да ни учи църквата, за да може да помагаме на тези, които имат нужда? Еми, те думите на Господ са ясни, когато, нали, настанал съда и когато ги, нали, разделяли. И какво е казал? Нито бях гладен и не ме нахранихте, бях жаден и не поихте гол, бях, не ме облякохте. Нали, така в тъмница бях и не ме споходихте. Изобщо, всъщност християните и винаги е било така, са се приемали като едно, нали, като братя и сестри в крайна сметка. И християнина, милостта, милосърдието е основно важно нещо в християнския живот, тъй както и Бог направи, тъй както и всички просим, защото заставаме пред, нали, иконата и просим Бог да бъде милостив към нас. Има така още едно евангелско четиво, може да спомене, в което така един управник бил дал голям заем на един човек и го извикал да му го върне. И човек казал, нямам възможност сега, просто ако можем нещо да ти работя, нещо да направим, да върнем заема. И той казал, добре, що нямаш възможност, опрощавам ти го. В същото време така излезна от човека и някой човек му държал дребни стотинки. И той казва, върни си ми стотинките. И човек казва, моля ти се, да нямам в момента, нямаме хляб да си купиме така вкъщи. И той го затворил в тъмницата и му казал, тук ще стоиш, нали, докато не си изработиш върнатото. И всъщност, когато управникът разбрал, нали, се досещаме какво се е случило с този, който проявили към него милост, а той не проявил милост. Тъй, че във всички наши действия винаги Бог е този, който е нашия идеал, нашия образ, нашата отправна точка, какво да мислим и какво да правим. Просейки за милост, това пък да бъдем така ние милостиви, това може да призовем. И да ви попитам, какво мислите Българската православна църква да стане майка на Македонската църква? Да. На болелия така въпрос. Виж, аз не вярвам да има някой българин, независимо, че така ние сме по-млади и не сме живяли това, което си живяли нашите прадеди, но пък едва ли има някой, който да не е прочел романите, касащи това време, да не е изучил историята, която е била, и сърцето му да не трепка, нали, когато става въпрос за така, за нашите братя в Македония. Всички знаеме, че всички сме ходили, нали, там, всички знаеме, че е перфектно, така си, въпреки изключителния терор, който са понесли тия хора, и до ден днешен и говорят си български, и са причастни са към България. Така че и църквата не е по-различна от това мнение на останалите хора. Нашия Свети Синод изключително милее за тези християни и за тази църква. Тук по-важното е да се вземе разумното и правилно решение, така че да се доведе до добър край. Защото ние виждаме и в Евиш какво е става, нали, по време на войните. Взимаме си, отиваме, окупираме, взимаме си така Македония. След това обаче, нали, всичко се обърква наново и пак е отделена тази част от, така, от България. Мисля, че този въпрос ще намери своето решение. Нали, църквата при всички положения не се отказва. Не само, ами ще
предприема активни действия в тази посока. Просто трябва да се изчака това, което е разумното и църковно установеното, за да могат нещата да се случат. И съм сигурен, че в точния определения момент нашите митрополити не само ще намерят мъжеството, ами ще сторят всичко необходимо, за да може Македонската православна църква да придобие своята автокефалия. А в този свят ден последен въпрос да ви попитам, кои са трите най-важни молитви, които човек трябва да знае? Да, еми, едната си написана в така в Библията. Бог ни казва как трябва да се моли молитвата Отче наш, която най-вероятно всички така знаят. Песента към Света Богородица, Богородице Дево, която също е молитвичка. Тия две молитви ние с децата изучаваме първо. Така и има една, може би, която трябва да споменем. Една молитвичка, която е изключително кратка, така, но много съдържателна и която може да си казваме така насякъде, така нарича Исусовата молитва и така представлява Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилуй мен грешния, която всъщност така кратка, но пък освен че се обръщаме към Бога, ще ни държи буни да знаем, нали, какви сме ние, за да бъде така и нашето отношение към другите, спрямо това съзнавайки какъв е нашият така живот. И тази молитва така е много ценна, изпросва голяма благодат и милост. Протоиерей Янев, пожелайте нещо на българите за Рождество Христово. Пожелавам ви на днешния ден наистина да така не губят време в оставащите часове и да посрещнат рожденника, пожелавам им наистина, Бог може да даде на всеки всичко. И аз съм виждал много случаи как не само изпълнява молитви, но дори ни глези, тъй че българи, Бог е дошъл, дойде, за да може всички да спаси. Нека наистина и ние да го приемем от домовете си, за да промени живота ни. Благодаря ви много за интервюто и честито Рождество Христово. Честито Рождество Христово.